I'm working it out. Сейчас мне это, ух, нахер. Там секунд, блин. Я ж трюк. Такая маку дубки тебя зовут, на. Сам на разбрах. Се пътя богова, че съм махнал количките, са не мога си ми я мислите. Ай ги върнах скоро, че са много изправени. Тим за пратката са. Но скарча е доста добре, ще ми навиде. Ето по-скоро снайпер не скарва. Подумай, нека няма. Някой, който се портна.
diamond, ce nu mai mișto. Sunt diamond, mă, video. Ori tu ești pe amă, tu. Bate, što je jeho? Чекаем.
си народ, как може да ми се падне снайпер? Супер прецакан. Сейвинга, тръгвам.
easy.
такого. Una por acaso. Воля она придумала, но давай нам просто соу. Трансы кам соуду. Просто ты это.
Я очень сильно занят. Мамо, може ли ми затвориш вратата? Мерси. I should throw it. Thank you.
хуели! Okay, shit, but... Oh, Tony. Oh. Бата е соло долу на ексклюзивите с 8 кила станах втори и двамата бяхме един хит. Аре, чао. Тъпия мод, много се нерва. Да можах ли да пуснат едно дуо, бе? Аз смисъл едно соло да пуснат и готово. От склад. Моля? Сети, чач. А не, тук е една песен, съм си пуснал. Не си играеш склад с някакви. Мило, макет, малън джак. Дед. Папа. Тони, къде си? Виж ме. Виж къде си. Това. Не. Моля? А, слушам 6-9. Ще ти прати един линк в YouTube да го напишеш. Абе, спортсменът от трипа ще прилича много на Омена. Не знам. Какъв е тоя дидака долу на БГ, бе? А, някакъв приятел. Който дори не знам. Мале, колко е прекрасно това. Трябва да го усиля от Дискорд да го чуя. Видя ли какво е прекрасно? Не, не, върши. Чакай, махни, че ме някакъв майк. О, той е при мен. Не е прикол. Да, пича ме, но ускопнеш друг път. Братле, напинай двен, съм си чотки тоя. Аре, стига. Кени 7, бате. Рачо. Готов съм за двубой, пич. Ти трепеш моят приятел ли? Ще изям. Много и готовия ваншот той. Аз ми казах и ти. Добре бе, човек! Трети ще има даже, че ме стреля от другата. Виж какви са вързани, бата. Виж какви са вързани. Е, са, греше идвам, само да си пусна музика. Ти играеш Fortnite с музика? Чакай, искам само да чуеш музиката ми. Много е уникална, направо ще се влюбиш, като я чуеш. Кам, дай да скипна тая. Не, човек, само трябва, е, са ще усиля на макс да я чуеш. Ще си чула през слушалката. Лил памп ли ми пускаш? Чули я са? Трябваше, давай.
Е, тя е много ясно, че ще я тръж. Чакай, ще си пусна една сика, не. Абе, то няма редова и ще ми пускам си. Абе, ставай! Не сега си ми пуска някакви буши тога, аре давай. Чакай бе човек, аз си пуска музика като игра. Ето сега я намалям леко. Ужас. И да е скипната, че е ужасна и е супер траш. Абе, направо се едно гледаш на развален телевизор Хари Потър и само в началото му се повтаря така. Да, у мен ще бъде друг път. Братле, Нинджата е загубил субскрайбъри. Моля? Нинджата е загубил към 100 000 субскрайбъра. Ще губи, тъй като го събват, само стои, че правим ти какво очакваш. Да не губиш събува ли? Той е съпота, стои, че правим AF бате. Те... А как в смисъл, като се събнеш, стои, че правим какво става? Е, пак получава някакви пари, ама е за един месец. Това съп и после не можеш пак да събнеш за някой друг. Така че е напълно безмислено. Дай... Плезант. Ох, сега съм си нафармил 725 и ако вляза 2 игри и съм... И ако вляза 3 минути, за 30 минути съм направил още 100. Ще някой мисли съм и в края. И направо си купувам някаква кирка за 800. Ма няма яки човек. Брайт гънър е човек, а брайт бомбър е човек. О, не, ми се фармат още 500 днес. Трябваше 2 часа се занимавам. Ли си в моята къща? Не, там не си! Да, да, ще пия един сурпче. Добре, ще се скрия при Поки. Абе, братле, удари го 10 пъти! На колко е? На 3. На 43. Не, Лефни, бързо, Лефни, че го направим на добре. Бате, какви са тия дефолтки? Махай ги. Колко е... Тези бомбиците ще правя много партия. Не, няма да игра с щит. Скрилца. Е, нали съм лайфгард? И съм скривалът, защото съм ангел. Значи много тесен G е това да си хана в момента. С него е най-трешното, което съм виждал. Аре, оцели бе! Слаб си бе, Мише! Чест, няма да... DPI-а! Уха, така е по-добре. Малко сигурно моля. Дай ритейлката. Мале на цял път колко е удобно. Защо пак в началото е? Бре бе, после падаме, къде ти кажеш ти?
И това е ефтини игри и линга да описани. Тони, послушай, нали сте ще постана, нали сте ще снимаш? Те си дърси не си ми пратил нищо. Ай, аз забравих... Те си казвам... Ами, да си снимам. С мен да минам. А така, ой, Миша, изгони го, е! Аре да ходим да го изядеме. Бе, мани, че сто удивил, пуша му изям на едно. Браво, бе, Тони. Опа! Или ми напиши? Не. То съм... А, не, убил ти, браво, бе. Браво, бе, Мишей. Чакай ме. Пия сорпа, да знаеш. Добре, аз имам 56. Чакай, аре, ходи ме. One second. Ай, уейд, браво. Айде. Let's search people on Halis. I'm out of maths, brother. Кам. Айде, пред нас има един. Влезе в къщурата. Хайде да го изведеме. Да се бият. И още гранати е... О! Не! Не! Я върна от граната. Връщайте ми направиха сам DJ. Аз нямам материали, бе, брат. Брат! Ела! Ей, тук ги откъщите идват. Пълни ретарди, бате. Брат, сам ги чутам му да играят. Хайде, Алфа. Даже иди ми Алпха. Искаш да кажеш. Нали Алпха? Де си? Де си, бе, Мише? Колко си години, на колко ще стане следващата година? Нямам си на идея, човек. Братле, наши уния въпрос на брат ми. А колко си години, Мишо? Не знам. Ти? Добре. Аз и аз не знам, не съм много сигурен в годините си. Може да съм на 5. Абе, Тони, ти на тебе каква турсинетка ти взеха? Абе, така, и аз не знам каква. Някакъв фристайл, някакви тия глупости. Не от Декатлона. От Декатлона е? Ама аз си взема тази за 90 кинта. Жи, аз съм си взел същата. Мяра е най-с, значи. Какъв цвят е твоята? Моята е на оно за такова зеленко. Или е жълтичко това. Бат, аз ще взем същата. Или се чуда синият ли да я взема, или жълта. Братле, това май... Абе, яки са, бе. Тони, аз си дай номера да мога да ти звънна. Като играя. Или като накарам наш да ми я вземат. Да какво има да навън. Даже аз се поисках помощ от майка ми да ми я монтират. Какво си искал?
Майка ми ми помогна да я монтирам, човек. Ето, това е ясно. Това е ясно, че я монтирам. Човек, тук един взеш от гъни им от гъни. Аз взех рифт, бак. Охо, охо, чух помпата, бак. Един се опита да те ръшне. С гръб се опита да те ръшне. Nice, Tony. Good job, my friend. Double kill. Good job. Опа. Ти ли стреляш? Да, ето и подарявам ти си им бърз, тъй съм със Иванка. Не! Кой си качеш? Никъде, бързо. Къде отиваш? Ето тука, бе. Само да разгледаш? Да бе, да видя какво става, как е положението. Добре, имам мините фолио. Мале, дръм, не бях играл от вчера, човек. Дръм? Да, дръм гън. Това ми е любимото оръжие, човек. Паднах на хънтинг и ми стана тъпо. После си намерих хемка и още... Ах, може да няма чест да, човек. Ела тука са. Аз ще изпия едно мини, ще ти ги дам. Ето. Thanks, brother. Не бе. А, ти имаш бе. Гуси борове злата. Аз имам курс гилдове, курс вирш. Ооо, техника с шилд, ела да я видиш, човек. Ела. Ела, чек. Какво техникопо? Техник, е тая. Мислиш ти каква е яка, човек. Е, виж, даже и патроните ще ми скамне, аз иска да дойда тука. Айде, хънтинг. Няма да ми е тъпо вече. Можеш ли... Аз ще таква мините. Взе ли си им бърст? Трябваше да го използвам, не съсърдиш ли се? Не бе. Да, много бързели. Се сърдя. Да бе. Може и трети път да ме питаш. By the way. Не може ли by the way да ми отговориш от първия път, като те питам, не от четвъртия? By the way, ми е трани нещо. Портале. Порталето да ги използвах всички. Голям си циганин, човек. Не може ли да се изциганиш и да не използваш един? Тони няма порталче. Тони няма порталче. А, има портал, ами аз качвам. Да, тоже ще да кажа, изчакаме, бе. Не, няма, ти не ме изчака. За къде не съм те чакал, виж, че съм до тебе. Не знам, просто не ме изчака. Хе, хвана те накратко. Крачка, бе, какво накратко? Хванах те накратко, бро. Бе. Ей, виждах портала, човек! Ау, фал демидж! Ала тука да проверим на тази глава. Има! На главата има! На гризито главата. Мише, дай тука десно е. Де, демито ми. От Наталия? Не, има два портала. Да ги скъбим и двата. Какво тук видяхте? Айде, скачай в порталите да ги изхъбива и двата. Но е, влизай си. Дай, ще стигна някъде до тук. Айде, ти отидем на новата сграда, хора. Ще ходим ли? Ще стане като... Ще стане като... Това го направо го наточи.
Удолу, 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 скачи. Малко се забави, трябва да щеничка. Извинете ме. Извинете ме. Не се шут. О, гими. Ох, има трап тук, има трап. Къде? Ох, майко. Ей, тук вътре. Ма не дай го чупи, дигни маше го чупи. Мише, новата поездка се порязва много често. Имам меткити и долу имам 50 шот мазето. Аз имам и две минита. Ето ти ме. Сериса. Паков не е. Е така. Е, такива трапове са ми най-любими. Некви трол трапове, бъд. Дете, очаква да ги видиш, ти ги не искаш. А, ти не ги виждаш. Тони, аз кажи номера. Е, също ще го пратя по месенджера, бе. Добре. Чакай. О, това е моят трап, добре. Няма да се порежа. Добре, сакам бандажи отдолу. Ето тук точно. Дай. Взимам я и да тръгваме. Аз няма да игра с Дигл, ще игра с МЛВИСО да ги насирам. Най-силно си патронали. Тебе ли беше право? А, не, по беше. Не, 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 по мене, някъде тук отляво. Дома. Ето ги. Някой се трапли? На кой трапли? На моя трапли, бе. Може и на твоя да се... Пълен малник. Едно зови ще срещаме тук пред нас. Ох, иди си хвал да фалдинич. Какво? Знаят ми хвалите. Да, трикна върте. Кто? Ба, ти смазания дефулт. Вижу кафе. И смърди, гледай. Гледай го, бъде. Мишката и клавиатурата в PlayStation ли се вкарва? Да. В смисъл, тези кабелите за зареждане на контролери? Пак в PlayStation. Ма да. Това е ясно, че е в PlayStation. Питам те нещо. Това ме питаш. Нали? Аз да си... къде си включиш мишката и клавиатурата? В тези слотовете за зареждане на контролер ли? Да. Е, по-стра ли? Е, пипаш настройки, за да... Смисъл? За да си инсталираш мишката и клавиатурата. Не бе, само трябва да потвърдиш. Там има... в кой акаунт... Абе, еди какво си, еди какво си, само трябва да цъкнеш и чето ти ще го почетеш. Ей, например, mouse connected to play PS4 и така. Мишо, защо ми звъниш? Нали знаеш, че аз имам номера? Е, не, аз просто да ми се запамети в това, да си го запиши, че ще забравя. Не, влезам да скачам, е. Тонката от кога ли не е играл Fortnite? Не знам, не ми пука. Отзад, отзад ми ще ходи, отзад. Аз тук ще падна, че е пълно далече, няма стигна.
помощ? Трябва ти или... Аз мисля, трябва ти или на мене. Нямам оръжие и... Идвай по фаст, тук има. SMG добре, отдолу. Добре, ще вляза... Мазето ли? А, не бе, не ето тук SMG-то. Друго всичкото го ползвам. От, е. Ето. Е, ти метки да държиш. Мини. Тенко. Ще си имаш. Мале, много е як същите бе, човек. Ууу! Не се опитах червената къща, май да ме снайпне. Не, не, стрелят. А, ето го. Един дефул от тук ми бяга. Аз го преследвам. А, ето още един тук. Ми, той умря. Минус 23. What? Вега ти лук и дефолт. Зад нас. Медкит. Да, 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 аз имам. Използвам аз. Не, аз така. Махай се, отка, махай се. Няма, трябва се. Ми един е го, но един е без шилт, майче, почти. Ай, дръжката отгоре на къщата, това ме финишва. А, не, идват и двамата към тебе. Гей, пълен дефолт. Е, какво, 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 какво? Откъде влезе, бе? Отгоре, майче. Раз, отгоре. Не е чупил. Отваря вратата, скача, дори не и оттам. От вратата не се появи. Мангал тъп. Случва се. Всеки път на мене ми се случва, бе, Мише. Ще ме снайпнат, седя зад стената, решавам да изляза, а другите постоянно пикват. Аз веднъж ще изляза, винаги ми... What the fuck? Карбайда човек се, но има специални дупки, от които да му излизат крилата. Тони, къде си? Тони? I am here. Виж ме, виж го как е. Сто няма специални дупки от пия мъжи от кривата, човек. Не, не моля да гри си, не обичам да скачам. Някъде да загадам. Уу, някои са го баннали, виж чата. Банхамър. Какво може, читване? Last tech by the Банхамър, бате. Значи има хакер. Да, бе. Е, поне си знаем, че Fortnite си има защита. Да, бе, ти има защита. Защото има някакъв... Помниш ли това хакер, къде беше спрял всички сървъри? О, мачи, да. Не, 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 не. Някой идва, някой идва, някой идва. Тони, come, please. Запасни за живота си.
What the? Тони! Човек! Няма да игра, аз бъркам си лига, човек. Не мога! Наци, наби ми три глави! Подред! Подред, финишно! Три глави подред! Сбърса ли? Не! С дръмгън! Подред, три глави! You are here, brother. Чао, чао. Наре, чао. После може малко като филмът. Кой?